Здравей, Стояне. Здравей, Ти си Валентин. един от лекторите на компанията, основен двигател. Какво послание би отправил след днешния ден към хората, които ни гледат? За всички, които бяха тук и които те първа ще идват, е да рискуват. Аз винаги съм казвал, човек да опита. Докато не опита, човек няма как да разбере. Чудесно. Доколкото и ти като лектор каза вътре, риска е минимален. Нулев. Това е важно за нашите зрители да разберат. Абсолютно. Добре. Кажи твоето нагласа, твоето виждане. Кое е най-добре за тебе в тая компания? Познаваше прекалено добре за това кратко време. Аз и още от предишните срещи, когато сме се оговорили и когато коментирахме за бизнес идеята, когато споменахме думата Simple, не разбрах, че този бизнес ще бъде наистина толкова simple. Да, това е много важно да разберат хората, които ни гледат, защото трябва да изградим един мост на доверие, за да може да са спокойни, че е семпл. Абсолютно. Лесничко, не е сложно. Добре. Дай някакво послание към тези хора. Какво би казал на хората, които биха искали да станат част към клуба, да се включат? Това, което бих им казал е доверете се просто на хората, доверете се на компанията, доверете се на господин Ранчински, доверете се на мен, доверете се на целия екип, защото това е компания, която ще достигне наистина огромни върхове, благодарение на хората, които са в нея. За които думи седим и ние двамата. Абсолютно. Благодаря ти и успех.